Здравейте! Аз съм вашата любима Йорона Йо или Юнонари, както искате ме. И днес ще направя едно от онези видеа. Както знаете, целият YouTube е гръмнал с... Целият YouTube е гръмнал с видеа, наименовани като имам нож, как така нож? CSGO, нож от CSGO. Имам нож, но не сте само вие. Толкова време се борех за това нещо, толкова време. И най-накрая получих нещо, което е много по-добро. Много по-добро от каквото и да е било. Huntsman Butterfly. Зарежете ги тия. Новият апдейт, който ми дадоха. Ще ви кажа как може да си вземете такъв нож. Ще ви кажа как може да се протегнете. Може би не така. Представям ви. Здравейте и добре дошли в още една реклама на Topshop. Мястото, откъдето може да си купите чеки с функцията на прахосмокач, които се захранват от ходене. Днес искам да ви представя нещо, което може би никога не сте виждали. Първото видео в YouTube. Такъв анбоксинг не сте виждали досега. Представям ви просто нож! Виждали сте го в толкова много игри, не само в CS, кулинарни игри. Сгответе си нещо, готви с Елза. Къде да знам? Колко много неща! Не мога да си представите колко много неща може да направите с този нож. И точно сега ще ви покажа. Но първо да го разгледаме отблизо. Може да забележите уникалният му дизайн. Това сребро не се среща навсякъде. По всички магазини, но... Сега това не е важно. Много по-добро, много по-ефективно и много по-остро. И това съм просто аз. Мъча се да отрежа листото на горката палма. Да започнем с най-лесното. Рязане на различни продукти. Ето виждате как се реже кашка. Да, точно така се реже кашкавал. Да, браво. Идеално. Но както виждате, не е оставило никакви следи. А помните ли в едно от видеята какво стана с онези ножове? Интересен факт. Не режете с това, защото остава боя по кашкавала. Може да си режете бисквитки. Тя сама се сряза. Добре, няма проблем. Може пак опитай пак. Да. Ето вижте. Просто уникален резултат. Може да си нарежете и сиренето. И пак повтарям, не остава следи. И ето ме тук с напушното ми лице. Да, точно така. Може да си отрежете парченце от ръката на трупа във фризера ми. Много ефикасно за такава работа. Ако ви е писнал от измамници и домашния си телефон може да нарежете. Това не беше ли яко? Ето още едно. Може да си играете с него докато сте с приятели. Дръжте се! С този нож какви ли не масови убийства са се извършвали. С него може да убиете досадния съсед, който не спира да пуска музика. Момент, аз съм досадния съсед. Може би нещо друго ще измисля. Не знам, не срещам за нещо друго, което може да прави този уникален нож. Но е по-добър от тези на Карамбит. 100 000%. Тъй, че си вземете такъв мандап. Още ли сме на живо? Да, така че продължавай да говориш някакви, не знам, скрипта си чети, бе, момиче. Офиса рекламата ще се повтаря 1000 пъти, защото е топ-шоп, нали? Аре, сега да не се обиждаме! Купете си нож! До следващото видео!